приветстват добре дошли в проекта Музика и форма. Концерт на ученици от специалност класическа китара и изложба на ученици от специалност скулптура. Този проект е завършващ етап от съвместната работа между двете специалности класическа китара и скулптура. На този концерт ще покажем по атрактивен начин как двете специалности работят заедно. Всъщност специалност класическа китара е с 41 годишна традиция, мой добри Христов. Ще чуете невероятните изпълнения на учениците от специалността, както и педагогическите постижения на техните преподаватели. Ще чуете произведения от различни жанрове и форми. А между изпълненията, с кратки видеоклипове, ще ви запознаем с изкуството на скулптурата. Ще ви покажем как и къде са създадени творбите на учениците от специална скулптура, посветени на китарата, които виждате вдясно, и какви бяха стъпките на тяхното създаване. Както знаете, ние художниците творим вглъбени вътре в нашите ателиета. Затова днес решихме не само да ви покажем готовите си творби, но и да изнесем ателието си пред вас. Младият ученик Иван Петросян, 10-ти клас, ще завърши пред вас своята творба китарист, като почерпи вдъхновение от неповторимите изпълнения на младите музиканти. Ще постави финалните акценти на своята скулптура, а в края на концерта ще можете да видите вече завършеното произведение, както и останалите посветени на този прекрасен инструмент. Сега ще ви представим ученици от 4-ти клас от класовете по китара в Мой добри Христов, които ще представят интересни произведения от китарния репертуар от 20 и 19 век. Thank you.
към вдъхновителката на много художници и артисти в латиноамериканската музика, емблематична за китарата, със своите ритми, жанрове и форми. Лео Брауер и Антонио Лауро са сред най-популярните латиноамерикански композитори.
1832 година не кой да е, а Южен Дюлакова рисува маслен портрет, изключителен портрет на музикалния гений Никол Паганини. За споделянето и сътрудничеството между изкуствата можем да говорим дълго. Но за нас най-важно днес е, че в Национално училище по изкуствата Добри Христо Варна под един покрив се изучава и обменят своя език музиката, танца и изящните изкуства. Ако се обърнем назад във времето и погледнем към историята на изкуството, ще разберем, че споделянето между изкуствата е твърде нормално. Ето защо ние потопихме нашите художници-скулптори в света на китарата и музиката, която тя пресъздава, а музикантите и тяхната музика увековечихме скулптурни произведения. И резултатите от тези срещи виждате на екрана и чувате като музикални изпълнения тук пред вас тази вечер. И докато пътят на едно музикално произведение спира в края на концерта и остава след себе си емоцията от преживяното, то нашите млади скулптори материализираха преживяното и ви го показват днес, за да остане и да звучи още дълго ехото от изпълненията на тези млади китаристи. Ето в какво се състои магията на споделяне на изкуствата. Създаването на една музикална творба са нужни часове, дни или години работа. За да прозвучи творбата и да се наложи като музикално произведение, са нужни часове, дни и години пресъздаване от музикалните си професионалисти. Пътят на едно изящно художествено произведение е не по-малко дълъг. Докато за рисунката е нужен само лист и боли, то в скулптурата се учим да овладяваме пространството. Етапите, през които преминава една скулптурна творба, са много и всеки е по-своему важен. Разбира се, на първо място вдъхновението и идеята, която идва от нашето въображение. Следва здравата основа, върху която се моделира смек пластичен материал. След завършването и следват етапи по пренасене на творбата в траен или твърд пластичен материал. Между това ни приключва работата на твореца. Следва патиниране, за да стигне до публиката едно изящно произведение, което виждате пред вас. Послание с внушение, носещо емоция. Също както музиката. Атмосферата, която осигуряваме на нашите млади скулптори в ателиетата, е неповторима. Учениците получават всичко необходимо, както и достатъчно професионални насоки, за да пуснат на свобода въображението си. Българската школа за изящни изкуства е една от класическите в Европа, която все още съхранява традициите на класицизма в образованието си такова, каквото следваме и в Национално училище по изкуствата Добри Христо Варна. За следващите изпълнения акцентът ще е върху българската музика и българските композитори. Атанас Кокосулов е китарист и композитор с богата кариера, един от основоположностите на модерната музика за китара. Възпитаник е на Парижката консерватория. Написал е над 80 произведения за соло, китара, за ансамбъл, комедични ансамбли, дуети, триати, тети и други. Росен Балкански, български композитор, който в момента преподава в Държавната музикална академия, Черна сила за български композитори, носител на много награди, като композитор и изпълнител. Thank you.
усилия. Богатството и разнообразието на бразилската музика е делима част от китарния репертуар. Ще чуете творби от Ейтор Вилалобос и Баден Пауло. Ейтор Вилалобос е бразилски композитор, който е определен за най-значима фигура в бразилската музика. Като характерен елемент от стила му е съчетаването на европейската традиция с фолклора. Бразилския фолклор. Баден Пауло е бразилски композитор и китарист, който комбинира класически техники с свинг, с самба, с бразилски джаз. Thank you.
Thank you.
класически гитарист и композитор. Отличителна черта за неговото творчество е новаторството по отношение на постановка, изпълнителската техника при страни на гитара. Неговият принос се фокусира в издаването на методически трудове за гитара. Автор е на школа за гитара. Сред най-популярните му, най-изпълняваните произведения са микроетюди, пет американски прелюдии. Тази вечер ще чуете американска прелюдия номер 3.
Кое музикално произведение се изпълнява в течия чест или за изразяване на работа към любимия? Средата, разбира се. Инструментално изпълнението било популярно, сигурно като любовно послание, прецяло към любимата чрез струните на китара. Ето сега какво сме подготвили. Thank you.
произведение, което съм намерила тук пред вас, посветено на китариста. Като слушахте тези прекрасни изпълнения, ученикът от специална скулптура Иван Петросян, на всеки клас, черпяйки вдъхновение от изпълненията на музикантите, постави своите финални детайли по своето произведение, наречено китариста. Пластиката е започната, както виждате на липовете, по време на съвместните уроци на учениците между двете специалности. Малката пластика е изработена от мек материал и предстои да бъде запечатана в краен материал и да бъде показана на традиционната годишна изложба на учениците от специалното сегашно изкуство.